Здрасти, хора! Днес ще играем на Тока Бока и ще е качено в YouTube и в TikTok, така че да. Отиваме към Тока Бока. Сега ще дойдем и ще видите малко така. Тока Бока! Добре. В принцип, майка ми може да измете сокът ми. Тя го е влила. Така. Ще влезем. Ще направим всичко. Не, няма да направим всичко. Но просто ще видите как ми е къщата. Как съм я подредила. Защото вчера беше чистенето на Тока Бока. И така и нататък. Имам вече милиарди неща. Това са децата. Двете деца. Майката отиде. Почина. Останаха само те. Не всъщност. Излъжиха и тая майката. Тя е родила големи деца. Да, горе-долу, да. Таткото къде? Таткото го няма. Оли, таткото къде? И брати. О, да, картата. Забравих, като отидах. Оли. Тази работа беше изключителна. Нали? Ужасна е и аз отидах там един път. Къде е брат ми? Ох, не знам, пак е на дискотеки. С сестрати. О, да. Може. О, седоме. Нали? Къде бяхте? Всъщност това е майката. Къде бяхте?